този поздрав е за цялата фамилия, за Миро Скелето, Амет Тавана, Хаси Бурията, Коста Ферландес, Ташун Маниака и Митака. За всички братя, сестри, роднини и близки, една фамилия, едно семейство, едно сърце. Като се събере фамилията на едно място, няма тишина, започва истинско празненство. Музиката гърми, чашите се вдигат, а усмивките до сутринта не слизат. Миро Скелето е първи на хорото, Амет Тавана вдига градуса високо. Хаси Бурията влиза като ураган, а Коста Ферландес е готов за купон голям. Ташун Маниака няма умора, Митака е с него, веселие до зори. Брат до брата, рамо до рамо, когато е фамилия, всички сме едно. За цялата фамилия чашите нагоре, нека тази вечер музиката да говори. За братята, сестрите, за целия ни род, да има здраве, щастие и пари във всеки дом. За цялата фамилия нека гърми сега, нека се усмихва всяка една душа. Където има семейство, там има сила, тази фамилия завинаги ще бъде една. За майките здраве, за бащите сила, за децата щастлива съдба и обич красива. За всички близки, които са до нас, нека има радост във всеки един час. Когато някой има нужда, всички се събират. Когато някой падне, ръка му подава. Това е семейство, това е род, да се пазим един друг цял живот. Миро, Амет, нека винаги сте здрави. Хаси,